Уважаеми зрители, ние продължаваме с темата за развитието на ядрената енергетика в България. Гост в студиото по темата е професор доктор Атанас Тасев. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Професор Тасев, нека да започнем темата конкретно за ядрената енергетика в България, но от гледна точка за строежа на АЕЦ Белене. Нека да оставим Козлодуй и останете на страна. Около АЕЦ Белене има огромни спекулации с цените. Каква е истината? Значи, вижте, истината в дадения случай има много лица. Може би, когато аз се изкажа, ще разберете, че и едната и другата страна в този дебат са прави, защото аз участвах в групата за управление на проекта и още в 2006-2007 година имаше два бюджета за изграждането на централата. Вие знаете, че когато се изграждат такива сложни проекти, когато имате много предположения, хипотези и вероятността или да се сбъднат или да не се сбъднат определени събития, тогава се подхожда с минимален и максимален сценарий. Значи минималният сценарий за бюджет на проекта е в размер на 8 милиарда и 23 милиона. А максималният е за 10 милиарда и 227 милиона. Въпросът е по какво се различават. Значи единствената стабилно число в този бюджет е цената на договора или споразумението. Може би да покажем, да. Това е договора за доставка, инженеринг, доставка и строителство. Е 3 милиарда 997 милиона, да не говорим за останалите детайли в хилядите. Оттам нататък започва, поради това, че имаме дългосрочни договори и период на изготвяне на оборудването, е предвидена ескалация, около която се водят дебати и която всъщност беше припани камъка за окончателното споразумение. Значи в единия случай ескалацията възлиза почти на 2 милиарда и 300 милиона, а в другия случай на 599 милиона. Също така има разходи на собственика, които в единия случай са около милиард и 300, другия милиард и 500, но искам веднага да обясня, че разходите на собственика, това са разходи свързани с въвеждането на тази мощност в енергийната ни система. Значи Белене, като генератор на енергия, не може да бъде остров. Той трябва да бъде свързан с енергийната система и електроенергията трябва да отиде в националния пръстен 400 киловолта и този пръстен съответно, за да може да има по-голяма пропускателна способност и поради потенциалната експортна ориентация на централата, трябваше да бъдат изградени междусистемни електропроводи. Това обаче е предвидено като разход в бюджета на проекта, но в последствие тази част трябва да бъде върната, защото всеки, който разбира каква е системата за ценообразуване в страната, знае, че преносът е естествен монопол, докато генерацията на електроенергия не е естествен монопол, поради което естествените монополи се регулират от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Тоест тези разходи автоматически щяха да се отразят върху цената за пренос. Да. Следователно, ако това нещо остава в бюджета на централата и не се връщат тези пари, то в последствие излиза, че ние два пъти трябва да платим, което е недопустимо и нямаше да се случи. Така че реалната цена, между другото, в бюджета, специално казвам бюджет, а не цена на проекта, защото има разлика, цената на проекта всъщност е цената на актива. А в цената на актива не се включват разходите за лихвите по времето на строителството. Между другото, тези лихви по обичайните правила се трупат пропорционално на взетия кредит. Вие не вземате цялата сума, а в зависимост от това кога изтегляте кредита, тази лихва се формира върху вече получения кредит, не се изплаща, защото всъщност вие торпилирате цялата инвестиционна схема. Инвеститора и банките разбират, че в подобен случай, за да се връща кредита, да се обслужва кредита, машината за пари трябва да бъде изградена, поради което всичко това се трупа, след това се слага върху главницата и се обслужва вече от готовата централа, която е един много мощен инструмент за генериране на парични потоци.
Така че тук, ето в заключение мога да кажа, че едната и другата страна е права. Да. Въпросът е кой от двата сценария се коментира в момента. В момента се коментира максималния сценарий и понеже съм участвал в преговорите с РВЕ, това е обичайно. Винаги, когато вие сте изправени пред една неизвестност, тогава ще бъдете много внимателен и ще приемете по-лошия сценарий, за да видите ще проработи ли тази схема, а когато се получи по-евтино, това е добре дошло за самият проект. Вероятността за неговия успех нараства. За какъв период от време говориме? Ами вижте, периодът на строителството е около 6 години. 6 години. За 6 години се трупат лихвите, след което започва 60 годишен експлоатационен период. Между другото е много любопитно да се види как работи като машина за пари тази централа. Значи тя генерира един много мощен паричен поток. Ще ми трябва малко време да намеря графиката. И в първите 10 или 15 години печалбите естествено са малки, но в последствие, когато приключи срока за амортизация на основното оборудване, то е обичайно 10 години, макар че ето тук влизаме в известно противоречие. Физическия срок на експлоатация на това оборудване е от порядъка на максималния 60 години, но всъщност в периода ще трябва да се наложи някаква рехабилитация, а амортизационния и икономическия срок е от порядъка на 10 години. Така че вие изкуствено завишавате разходите, поради което в първите години вие не сте толкова ефективни. Ето на тази графика виждате червеното, показва печалбата. Значи след 20-та година печалбата е практически от работата на централата. Основно имате печалба поради ниските експлоатационни разходи. Цената на горивото не надвишава между 20 и 25%. Конкретно за АЕЦ Белене, колко пари сме дали до момента за изграждането на площадката и колко остава да добавим? Ами вижте, трудно ми е да ви кажа. Докладът, който аз се възползвам от това, че министър Добрев каза, че са минали 2 годишния период за класифицираната информация, значи някъде по този отчет към 2009 година, някъде около 400 милиона евро са похарчени. След това допълнително, понеже този проект така или иначе продължаваше да бъде обслужван, значи ето разходите към 35 2009 година са 401 милиона евро. Съответно, площадката, която е построена до сега, тя е абсолютно безопасна и трябва само се награжда, защото спекулации има не само както ами вижте, сумата, така и към самата площадка. Площадката беше проведен един спонтанен, предизвикан от обстоятелствата експеримент, понеже всъщност беше предвидено строителството не на базата на старото оборудване на Шкода, говоря за ядреният остров, а новото поколение 466 реакторите, руските реактори, които са с по-голяма дълбочина на преработване, до по-висок коефициент на полезно действие, с повече системи за сигурност. Всъщност, по така общата класификация, те са еволюционно поколение 3. До 3 плюс не им стига дълбочината на преработването. Тук, естествено, ако ги сравнявам с EP1000, EP1000 в това отношение е по-добър, но той пък от гледна точка на системите за сигурност не е толкова надежден. Така. Тоест, рентабилна за България от икономически гледна точка и абсолютно двете основни неща, които гражданите трябва да го знаят. Значи, вижте, много са съображенията, защо тази централа трябва да бъде изградена. По принцип, ние имаме нужда от базова енергия. Доставчици на базова енергия са действащите 2 блока в Козлодуй, плюс централите в Марица изток. Обаче, ако погледнем в по-широк контекст, знаете, че света се бори с климатичните промени. Европейската комисия има пътна карта, която към 2050 година занулява емисиите в енергийния сектор, което означава, че нашите термоцентрали практически са обречени, освен ако не се изобрети до тогава технология за съхранение на емисиите въглероден диоксид, която, разбира се, ще струва доста скъпичко.
Така че в ценово отношение и от гледна точка на перспективата в сектора базова енергия ядрените централи остават без конкуренция. Така че във всички случаи ние трябва да имаме тези базови централи. От друга страна, отдавна и ако се погледне енергийната стратегия, България балансира своите параметри на енергийната система не върху националните енергийни баланси, защото това е контрапродуктивно, а се балансира в регионален план, което означава, че ние постигаме оптимални пропорции. От друга страна, знаете, че състоянието на икономиката на държавата се определя по текущата сметка. Не колко сте внесли, а колко сте изнесли. Значи ние имаме една девизна стока, която в региона се харчи много добре. Между другото, ако успеят... Ще може България да изнася електроенергия? България, между другото, поради това, че ние изнесехме по-миналата година 11,5 милиарда, в ценовия период от 1 юли 2012 до 1 юли 2013 година, ние реално щяхме да плащаме по-висока добавка зелена, кафява и там по дългосрочните договори енергия, поради факта, че тези разходи, ако ние бяхме изнесли 0 количество енергия, щяха да бъдат с 30% по-голями от гледна точка на крайния потребител. Така че това е другият ефект на една експортно ориентирана централа. Колкото повече изнасяме, толкова повече ние ще разпределяме в региона тежестта на екологичната енергия. Така че това е също така полезно за крайният потребител. Както виждате, многопланово е мястото в икономиката на една такава централа. Крайният потребител ще усети ли намаление на цената на тока? Значи, вижте, не трябва... Аз тук просто се възползвам, може би, от случая да кажа, че да влезе в дебата с политиците, които сравняват централата Белене с Козлодуй. Значи, трябва да е известно следното, че цената на тока в АЕЦ Козлодуй се формира на базата на експлоатационните разходи и разходите, които са направени за модернизация. Но този актив, в момента, когато е формирано акционерното дружество Козлодуй ЕАД, никой не е заплатил този актив. Мисля, че в това студио, в друго ваше предаване, дадох като пример. Ако вие извършвате таксиметрови услуги, ние вас с двамата се конкурираме, само че на вас са ви подарили автомобил, а аз моят автомобил трябва да го изплащам. Значи ние сме еднакви по отношение на експлоатационните разходи, но силно се различаваме от гледна точка на придобиването на актива. И познайте тогава кой ще излезе с по-конкурентна цена на пазара. Така че не трябва да се прави сравнение с Козлодуй. Цената на тока на Белене в най-различните варианти, най-тежкият вариант е даден от HSBC, е между 50 и 75 евро за мегаватт час, което към 2020 година, дори сега, цената от 50 евро е добре пазарно експонирана, а в 2020 година ще бъде още по-добре пазарно експонирана. Така че не можем да говорим за намаляване цената на тока, просто можем да говорим за това, че наличието на една такава централа ще стабилизира ръста на цената на тока в рамките на една социална поносимост. Така да мисля, че това е по-коректно и изказ. В положителна насока на икономическа във всички случаи. Освен това, разбирате, че една машина за пари, когато работи на територията на страната, плащат се данъци, плащат се такси, износът също формира брутен вътрешен продукт, така че разбирате, че е полезно за икономиката на страната. Освен това, ние по този начин ще развием ново поколение ядрени специалисти. Твърде малко са интелигентните дейности, които в момента върши нашата държава. Знаете, че ние реално отстъпваме от позициите от преди 1989 година, когато България беше водеща в научно-техническо отношение в региона и дори в бившия социалистически лагер. Така че би трябвало постепенно ние не само да не отстъпваме от позицията, на която сме били, но и нашите политици, които е време да се превърнат в държавници, да мислят стратегически и в това направление, да развиваме високоинтелигентни дейности в нашата икономика. За съжаление обаче техните виждания са съвсем различни на една част от тях. Какви са вашите прогнози, да речем, след 20 на години? Ако решеме, че АЕЦ Белене не се изгради и
АЕЦ Козлодуй и реакторите бъдат затворени? Какво ще се случи вижте, тогава? нищо лошо няма да се случи, просто ние ще загубим едни много сериозни позиции. Значи, ние сме разработвали и вариант за така наречената виртуална централа. Тоест, дали не може, ако се наложи да внасяме ток, примерно какво ще се случи. Значи просто в момента, по данни на Евростат, ние имаме най-ниска цена на електроенергията, така че веднага получавате отговор на въпроса. Ето, това е по Евростат. Какво представлява тази таблица? Тази таблица показва цените на битовите потребители. Ние сме с най-ниската цена. Ето тук посочвам цената. Така че ето виждате, че реално ако трябва да внасяме електроенергия, тя обичайно ще бъде на по-висока цена. И вие сами може да си отговорите. Тоест ние няма да останем в блекаут, т.е. да се повтори дискотеката, но пак повтарям, значи по-добре вместо ние да изнасяме брутен вътрешен продукт, по-добре, т.е. да стимулираме чуждите икономики, по-добре те да участват в този процес, особено аз подчертах основният акцент, че тежестта от екологичната енергия, която разбира се не е икономически обоснована, но политически е подкрепена, защото климатичните промени са факт. Ние реално изяждаме ресурса на бъдещите поколения, така че трябва да дадем своя дан. Но тази тежест ще бъде значително по-малка, ако подобна централа заработи в този обозрим период до 2020 година. Има план за изграждане световен мащаб на над 500 централи. Това е ядреният ренесанс. Вижте, че дори в Япония, независимо от голямата трагедия, която настъпи, между другото в интерес на истината трябва да се каже, че независимо, че те са второ поколение централи, едноконтурни, с, бих казал, даже към днешна дата примитивни системи за сигурност, от гледна точка на ядрена безопасност, тези централи сработиха перфектно. Моментално бяха заглушени реакторите. Но просто те са безсилни, когато няма енергия за охлаждане. Тоест рециркулационните помпи спряха поради липса на електроенергия. В новите реактори, виждате, че науката, техниката и технологията се развиват на базата на негативните явления и инциденти, които са се случили. Сега има 4 системи за сигурност, специално проекта А466, 2 от които са изцяло пасивни. Тоест, в момента, когато няма електроенергия за захрана на рециркулационните помпи, 2 системи сработват независимо от желанието на оператора. И поне 48 часа тази централа може да издържи без наличие на електроенергия, а ако премине критичната фаза, температурата в ядрената част, тогава стопилката, отваря се дъното и стопилката попада в резервоар с борна киселина и се заглушава на 100% реактора. Така че от тази гледна точка са надежни и както виждате, японското правителство, новият японски премиер каза, вижте какво, той се обърна към нацията. Между другото, това е повод за референдум. Да. Когато правителството трябва да вземе непопулярно решение, не обратно да накараш правителството да вземе някакво решение, когато казва, вижте какво, мандата, който вие сте ми дали, не е достатъчен, искам допълнителен мандат. И японският премиер се обърна към японския народ и каза, вие сте достатъчно интелигентни да разберете, че ние без тези ядрени централи ще бъдем неконкурентни в световната икономическа игра. Така че виждате, идеални варианти в живота няма. Винаги трябва да се прави компромис. Има рискове, но има и ползи. И ролята на експертите, ролята на политиците е да балансират тези две неща на нивото на максималната полезност за обществото. Това обаче изисква голяма концентрация на потенциал и политически консенсус, който, за съжаление, наблюдавам в нашата страна, го няма. За голямо съжаление. Аз не знам дали гледахте с нощния референдум, но аз съм силно разочарован от нашата политическа класа. Тази, която управлява или тази, която ще управлява, квалификации от типа вие сте лъжец и така нататък. Това е абсолютно недостойно в национален ефир. Професор Тасев, нека да видим един кратък материал от заседанието на парламентарната комисия за проучване на всички факти и обстоятелства по проекта Белене. Същият Нигматули обаче е уволнен от поста си в Русия през 2001 година заради лобизъм чрез брат си в полза на доставка на ядрени отпадъци в Русия.
Данните обяви депутатът от партия Атака Венцислав Лаков. Професор Нигматулин се свързва с скандал във връзка с вноса на ядрени отпадъци през 2001-2002 година и нерегламентирано лобиране за внос на ядрени отпадъци, включително и от България в Русия. В този ред на мисли, аз не мисля, че вие трябва да ни получавате като ядрен експерт, защото най-малкото сте страна в един лобистки скандал. Вашия брат е бил депутат в Госдумата и по този повод са приети такива закони. Това е една бегла справка в интернет. Но моят въпрос е, вашите изчисления за скъпата ядрена енергия могат ли да се съпоставят с постоянно растящите такси за парникови газове и невероятно скъпата енергия от възобновяеми източници? И ако направите едно такова сравнение, няма ли да стигнем до извода, че ядрената енергетика дори и в най-лошите ви предвиждания е по-евтина от алтернативата да плащаме за парникови газове и за възобновяеми източници, за зелена енергия? Благодаря ви за въпроса. Благодаря ви, господин Лаков. Значит, Професор 2 минуты. Первое. Скандал. По първия въпрос, аз бях държавен секретар в периода, за който вие говорите. Не си спомням за такъв скандал. Наглостта на Нигматулин, желанието му да бъде убедителен, надмина границите на добрия тон и доби възпитателен характер към присъстващите депутати. Това беси лидерът на Атака Волен Сидеров. Просто слушать меня. Да се прекрати. Не стой. Да го поканите да напусне, тъй като българския парламент никой няма право да размахва срещу народни представители. Извините. Никой не е на... Да, моля да ми се... Господин Извините меня. Заповядайте, професор. Никой не е на... Извините. Извиняюсь. Теперь извиняюсь. Сейчас, извиняюсь. Това отприщи реакциите и на депутатите от другите парламентарни групи. Има ли още руски дисиденти, които ще слушаме тук? Примерно Навални, Гари Каспаров, Касиянов. Има ли други такива, за да поканим и ние някой от руската опозиция тук, за да приказваме щуротии? Професор Тасев, кратък коментар от случилото се на комисията вчера. Не, вижте, аз не искам да влизам в този дебат, но мисля, че така, авторитетът на госта на нашия парламент от Русия рязко спадна след този начин на излагане на фактите и обстоятелствата. Един учен не трябва емоционално да излага своите тези, не трябва пристрастно да излага своите тези. В момента, когато започва да бърка такива понятия като теорема, аксиома, когато започна да доказва как на черната дъска може да определи цената на тока, а цената на тока се определя с един много сложен финансов модел, който е от порядъка на 17-20 мегабайта. Какво означава това? Мога за сравнение да кажа, че цената на транзитната такса, която ние договаряхме 1998 година с руската страна, се определяше от финансов модел по същата философия. Това е така наречен кешфлоу анализ. Беше около 400 килобайт. Значи по-малко от 1 мегабайт. Моделите за Белене са от порядка на 17-20 мегабайта. Тоест не е така просто на черната дъска да излезете и да докажете каква е цената на тока. Има редица хипотези, които се инкорпорират в този финансов модел. Проверява се така наречената устойчивост на модела, чувствителността, извеждат се основните параметри, към които е изключително чувствителна тази финансова схема, основни от които, разбира се, е цената на привлечения ресурс. Ако вие привлечете ресурс за 4%, за 20 години е едно. Ако привлечете ресурс при 8% за 10 години плащане на лихва, е съвсем различно. Така че несериозно ми изглеждаше всичко това и неубедително. Между другото, видяхте и реакцията и на депутатите, на членовете на комисията, пък до мен бяха и журналисти. Те достатъчно така иронично коментираха това, което се случва. Не допринесе неговото участие за да убеди едната или другата страна, по-скоро може би обратното. То сам, да, именно това е момента, точно обратното, именно с този междинен доклад на комисията. Частичен.
частичната информация? Не цели ли манипулиране няколко дни преди референдума? Значи, вижте, нормално е, когато тук влизаме в хипотезата на ситуацията на заека. Значи, като си с шапка носиш бой, като си без шапка пак те бият. Значи, вижте, тази комисия решава много актуален пред обществото проблем. Ако тази комисия не излезе с междинен доклад, всички ще кажат, ето отново всичко това се поставя в условия, макар че публично се разглеждано. Но трябва, за да има по-остър дебат, и той наистина настъпи, трябва да се види в комисията как ще изглежда доклада, защото този доклад трябва да бъде подписан от всички участници. Значи, вие разбирате ли каква е отговорността на председателя на комисията? Поради което, съвпадна с референдума, да, очевидно има своето влияние, но обществото чака повече информация. Сега, кой как интерпретира, това е вече друго. Значи, за това отделните политически партии си имат своите експерти. Освен това, всеки, който желае, има едно ново поколение българи, които са интернет общество, пред които вие просто така не може да разговаряте. Да. И това е надеждата на България. Ето, вие сте млад човек и се опитвате да влезете в дълбочина. Така че от гледна точка на ориентация е по-добре вие да получите повече информация, отколкото да се замълчат фактите или в последствие да се излезе с този доклад. Така че моят коментар е, че не е контрапродуктивно това, което се случва в момента. Между другото, откровенно казано, ние експертите се радваме, когато в обществото има скандал. Защо? Защото благодарение на тези скандали в публичното пространство излиза вече истинската информация. Както видяхте, декласифицираха голяма част от нещата и примерно ако не беше декласифицирано, аз нямаше да говоря в такава степен на детайлност. Така че като цяло това е полезно и за общественото здраве. Именно защото изтича информация повече. Запознати ли са българските граждани с това, защо трябва да се строи нова ядрена централа? Вижте, аз мисля, че българинът интуитивно... Казахте доста интересна информация. Българинът първо, ако трябва да се ориентира на базата на това, което тече като информационен поток, мисля, че ще се получи точно обратното. Значи, наличието на полярни мнения и липса на сходимост тотално ще обърка българския гражданин. Но българина интуитивно се ориентира в такава ситуация. Затова аз мисля, че независимо от всичко това, което се случва, българина като цяло ще гласува за. Макар че като действие, освен това, че всъщност се проверява един модерен механизъм на демокрацията, като цяло аз още от преди месец казах, че няма да има никакъв резултат от този референдум. Ето виждам, че и социологическите агенции вече са с голяма степен на увереност определят резултата, че няма да се явят повече от примерно 2 милиона. 2 милиона няма да стигнат. Но и преобладаващо от явилите се ще кажат да. Но това да не означава нищо за правителство, защото той е въвело ограничение. Той е казало, честно и почтено, ние нямаме парите на този етап. И ето в материалите, които аз ви показах, още тогава се вижда, че трябват около 700 милиона спешно за 2010 година и така нататък. Очевидно няма откъде да се извадят в условия на криза. Следователно това да не означава нищо. Но ако излязат 4 милиона и 300 хиляди и се каже не, тогава реално ще се сложи кръст и на 7 и 8 блок. Защото вече именно в пространството на точно така. Чисто нормативно, освен ако не се наложи промяна в законодателството, няма разлика между нова ядрена мощност и нова ядрена централа. Разбира се, знаете, че когато закона влезе в противоречие с общественото развитие, закона се променя. Няма установени закони за вечни времена. Законите обслужват обществото. Те трайно уреждат обществените отношения, но по всички случаи, за да се стигне до промяна на закона, това отново ще създаде много проблеми. Така че в крайна сметка повечето хора ще кажат да. Това не, което ще кажат, също няма да има стойност, но като цяло обществото се мобилизира. Много хора започнаха да се интересуват от това, защото това може би ще ни отличава и не искам така да обиждам, но самите представители на РВ казваха, че немския бюргер общо взето възприема
електроенергията като източник, който се свежда само да се включите в контакта, нищо повече. Аз мисля, че обществото научи твърде много и полезно за това какво представлява енергийната система на България. Това, че всъщност тока е доста сложно нещо. Че тока е нещо, което се произвежда в реално време и трябва да се консумира в реално време, че за да се произвежда и да не мига, ето както виждате, до сега не е мигнало нищо, за това отговарят едно огромно множество високо квалифицирани, високо отговорни хора и така нататък и така. Само, че те са анонимни. Да. Те са анонимни, но ако почне да мига системата, тогава изведнъж ще разберем, нали, какво нещо сме загубили. Спънка ли е този референдум за стратегията за ядреното развитие на България? Не, аз казвам, че в дадения случай при да не значи нищо и при не значи нищо. Единственото нещо е, че обществото стана по-информирано. Няма никакви последствия, няма да има. Няма да има. Не. Тоест стратегията, по която се работи до момента, ще продължи да се работи. Да, и напълно е възможно след този референдум, защото знаете, че публичното пространство излезе информация, има сериозен американски инвеститор, който се така подкрепя от американското правителство. Знаете, че американските инвеститори, ако нямат подкрепата на правителството, президента Обама е във втори мандат. Втория мандат на американските президенти е много ефективен. Значи те наистина ще приеме доста сериозни мерки. Така че напълно е възможно да се случи този сценарий, който ще бъде изключително благоприятен, защото така иначе тази мощност може да бъде изградена. Ще отпаднат претенциите към България от руска страна. Ядрената част ще бъде руска, така че просто еволюционно може да се използват направените до сега разходи. Иначе тези разходи ще останат в баланса и ще тежат като воденчен камък. Една от спекулациите, една от лъжите, сега вие говорихте за руската част, една от спекулациите е, че ще станем зависими напълно от Русия. Вярно ли е? Значи вижте какво. Тук това също е спорна теза. Зависими сме до толкова, доколкото все пак трябва да ползваме консултациите на главния конструктор на реактора. Но от гледна точка на горивото има алтернатива. Значи развиват се фирмите, които произвеждат ядрено гориво, се развиват и унифицират своите касети, за да може да има взаимозаменяемост. Така че от тази гледна точка не изглежда така зависимостта. А освен това, от гледна точка на енергийната независимост, наличието на ядрената централа, която произвежда в момента, миналата година, е произвела над 18 милиарда. В резултат киловатт-часа, в резултат на реконструкцията, ядрените централа в Козлодуй в момента има по-добър експлоатационен показател, отколкото заложеният проектен показател на AP-1000. А това са различни поколения. Значи имаме 0,93 всъщност коефициента на експлоатация на ядрената ни централа. Просто не мога да намеря подходяща графика. Да. Нека към края на разговора да обобщим трите точки, които говорихме в последните минути. Първо, икономически, безопасна и няма да сме зависими от Русия. Трите неща, които се ласират в пространството, както медийно, така и интернет, с които се спекулира. Значи преекспонират се. Първо, той е икономически изгоден проект, ако се запази тази цена на проекта. Второ, той има място в енергийната ни система с експортната си ориентация. Трето, от гледна точка на безопасност, това са ново поколение реактори, които имат по-висока степен на пасивна защита. Освен това, от гледна точка на вероятност за настъпване на тежки аварии, като число. Просто порядъка е по-висок. 10 на минус 6 степен е вероятността за предишното поколение. Тук е 10 на минус 7 степен. Значи веднъж на 10 милиона години има вероятност да се случи нещо. Така че като цяло аз просто поддържам своята теза от много години. Аз съм в този дебат от 2000-та година. И моето мнение, аргументирано на базата на числата, данните, с които разполагам, че това е един полезен проект и трябва да се състои сега или по-късно. Да гласуваме с да на 27 януари. Аз специално ще гласувам да, просто апела към останалите, нека да излязат и нека всеки да гласува така, както прецени, както са успяли
политическата класа и експертите да отправят посланието, защото това е и тест, между другото. Да. Как обществото реагира на един такъв сложен проблем. Това ще бъде много интересен тест и предполагам, че социолозите ще направят много детайлни разризи, да видят какво е отношението на младежите, на новото поколение, какво е отношението на средното поколение, какво е отношението на партийния електорат, защото сблъсъка в момента е остро партиен, за което аз страшно много съжалявам. Ще се видят и електоралните нагласи, може би за предстоящите избори, така че като цяло от това може да се извлече много ползи от резултата на този референдум. Да. Благодаря ви за отделеното време, благодаря ви за информацията, която ни споделихте.